През изминалата пролет имах удоволствието да срещна един екип от хора, с които работих през цялото лято. В твое лице ме връщаш при тях. Чистотата от емоцията да срещнеш хора, които виждаш за първи път, а да ти се струва, че ги познаваш от 20 години. Да виждаш как всеки един от тях върши своята работа по един перфектен начин, 100% начин, за да излезе един добър продукт. Тази рокля ми подари екипа. За мен е безценна. Избраха я, за да бъде финалното снимане на труда, който вършихме. И труда стигна и се хареса за цяла Европа. Аз ти пожелавам да ни поканиш скоро да празнуваме истинското спокойствие на твой отбор. Видях от първата вечер по какъв начин живееш за този отбор и нямам търпение да направя първата торта за това празнуване.